Пускай прицел! Ну, давай на вот брат. Гордо колко че да се праши да си дода. 5 минути вътре. Дай час. Мамочка не се вижда да ме откривай. Не се вижда. Вижда се, защото ти. Айде, махай. Боби, варите с мен да ма снимаш как клипър. Искам да... Така почваш. Ау! Трябва да се върна средата. Чего ти сила? Ставаш на лодката с ръководника. Не отиваш пак кола. Ей, смей го как скача, смей го. Бърго бъди се. Май, проблема. Снимай, Боби, снимай тук, къде да снимаш? Боби, снимай най-великата шипка. Давай, ти са. Това пада като дъска. Давай. Айде го оставим. Солдавил. Резко. Бухал му вода, виждали ли? Искаш ли ти направя предносалото му? Айде. Завина тази, която трябва да сме. Тук пред това. Качивате ли я да? Нека мърда само лодката. Давай. Резко, тя мърда, чуе. Искам да видя колко дълбоко имешим. Аз трябва да си гласа в лодката и ще я щупи. Колко дълбоко? Не може... Стигате си краката? Да. Гошо, скачай. Изпускай звера. Чакай, дечите не вътре. Не топа. Зунгур. Виж какъв подавник. Напикам водата на ниво 3 метъра. Закачай.